Абе, какво стана? Аз за тук въобще не съм идвал, защото не знаех, Правиш ли запис? Ми не знам. Натисни копчето. Не съм сигурна, защото нямам очила. А, да, натиснала съм, значи 3 записа съм направила. Ето това е вратичка. Това е вратичката. Не тук, не тук. А, това е тяхната. Добре. То си е пак също толкова страшно, колкото и тук. Внимавай, че имаш зънки, да не се склонеш. Човек, има нещо като врата. Има, давай. Влизам в нея ли? Да, това е на съседите, ма къщата няма виждам от израстък. Просто няма виждам. Не, това е природата си за Природата, да, няма ли хора природата си да видят? Леле, тук не е резачка, а не знам какво. На къде да вървя? Право, надолу. Карал път въобще. Ами, я кажи ми. Страшно е. Ето ми го меча, детския кълъв на меч. Верно ли? Да, детски ми кълъв. Ето лътната е паднала отзад. Да. Значи това ще стане с нас какви стъпки да писат. Да. Еха. Да. Приключенско, разбира се. Въпросът Сега тук има стълби. беше много хубаво нещо. Ама тя е разкошна, бе, човек. Ще възстанови, бе. Да, ще я възстановим, ще видиш. Защо да не възстанови? Ма защо? Ми, има за поправка. Само внимавайте с стълбите. Има малко за поправка козметично, аз така като гледам. Покрива трябва да се прави. Да. Еха, ма тя е разкошна, чак с тераска. Ето тук масичките, ама паднало дърво. Да. Маля горкичката. Тук е имало също така. Да, бе, да, да. Балконче има. Да, супер е. Като си се чекичко, а тук ще трябва наистина с резачка. Нали? С грамадна резачка, страшилищно огромна и страшна. Да, виждам, ние сме като някакъв палат. Абсолютно. Знаете ли сега, като влизах? Просто това всичко беше влизах. Да, представя си, но то било е така. Да. Еха. Ще не се знае, че тук има. Да. Че не ми падне балкона на главата. Ти какво си очаква? Това е ясно 30 години. Какво да става? Очаква се трева да има, Но обаче малко тревата е избояла. Много ми е. Еми оставяме ви да не ви досаждаме. Не ни досаждате. Да, заповядайте в двора. Ето тук е масата, но тя малко е затрупана. Това като това в Камбоджа, не Камбоджа ли къде беше? Абе виж какво, това нещо с това нож. Камбоджа бе завзела. Аз не виждам тук нещо. Според мен това може да се различи. И другия вариант е вземеш една брадичка и брадичката. Но ще е много ясно. Да. Ма то да, аз се виждам, че има някакво. На 100 метри има бунар тук, не знам какво е там в него. Имаше бунар. Имаш ли спомен къде свършва това всичкото? Абе, тук няма ли тук до вас сега съседи? Аз мисля, че тук някъде там има врата. Там има врата, там беше братовчет ми е там. Да, виждам ограда. И врата. Да. Това оградата е нашата ограда. Това е нашата ограда. Да, и тук има нещо като... Там оградата, там бяха малините. Една ограда бяха малините. Да. Нещо меко стъпих. Това е шадраванчето, човек. Това е шадравана. А това дърво е едно огромно, то беше малко дърво. Това беше малко и това не Това беше трябва да се шадраванчето. махне. Тук се събираше водичка. Мале, мен ми е по-интересно, хубаво ще ги махнем, къде ще ги сложим. Абе, той трябва и кладенеца да го видите, се пак бивата вода. Защото без вода... Какви ягоди, какви това трябва. Вече те ягоди... Чакайте спокойно. Вижте, тук е ягоди. Ще стане? Ще стане. Защо пък да не стане? Ако го мисля, че няма стане, няма стане. Има стара къща. Там има стара къща. На дядо ти ли? Тогава може няма да я познаваш. Тя скоро го беше купила по примерно 10 години преди аз да го купя. Не.
Тук е голямо. Вие се базикате, обаче е било и градина. Сигурно се било градина. Просто не имало и вода да минава. Да, баричка. Тук имаш и 6 екосистема. Да. Това е завърсили сте природата преди 30 години с това шише. То па е стъкло. Добре, няма да креща. Много е хубаво, да. Ще стане. Аз искам само най-дебелите, това са бели сливи, бели такива хубави сливи, високи. При нас пък има от сините сливи, но те се скапаха, защото аз не разбирам от... Нали ти казвам, аз не съм имал в село, нищо не разбирам. Първото нещо, което направих тук е да си направя 2 дискови херми. Прекалил си с... Аз имам една, значи още една. Кой копава, аз кога съм виждал лопата. И така. И като се върна в София, в Токуда, ми казва, добре, вземи някой тип ръкопада. Викаме, кой да взема човек, тук няма никой. Значи тук, за да накара някакъв човек да дойде с материал, съм му се молил, нямам си колко пъти, накрая му закъса камиона. И аз го дърпах с джипката камиона му, за да мога да свалим материал, да оправим оградата. И той накрая стигна до едно място и каза, аз си е баланката, маха са тук, ти ме излъга. И ми разтовари нещата, те 3 тона чакъл и 2 тона пясък, ги разтовари на 700-800 метра от къщата. И аз после ти взех едно ремарке под наем и с колата, с приятели, ходи, товари, разтовари се, му свали и се тръгна. Каза, да, махи се, аз просто човек, как се ги стрига на време. Ти са били тия костяски, влачили се хората едно време много. Ама не, тук се влизаше, просто не беше така обрасно, влизаше си беше загородено, полянки си бяха. Не бе, те много къщи са, те и надолу има много къщи. Да, има. Аз всъщност разбрах за това въобще място, че се продава, тук имаше един козар. Ето беше името вече, няма със сигурност да познава, защото той беше много стар. Козар и той е топина, и сега вече неговото място. Той ни казва, тук е той на бе да продава. Човека, тази ограда, тази ли е оградата? Тоест още? И където е тук копривата? Вратичка не виждам, аз съм без очила, но... Може. Еми, честито. Не, аз съм супер. Аз съм супер щастлива, че има хора, мен друго. Да, аз обичам да има хора. Поне едни хора. Аз обичам да чуем така глас. Да. С нощи като дойдох. Тук няма, защото аз му звъня. Минали уикенд